Сте се стридали пазара на недвижимите имоти? След като в предното видео разбрахме какво е балон, сега нека да разгледаме някои от най-интересните примери в историята. Saltsy Company е създадена през 1711 година в Англия от английското правителство и група търговци. Основната й цел е да спомогне на държавата плащането на огромният към този момент държавен дълг от 30 милиона паунда. В контекста на тогавашния брутен вътрешен продукт на Англия, това би се равнявало на над 200 милиарда паунда днес. В замяна компанията получава монопол на търговията с Южна Америка, наричана тогава от англичаните South Seas. Подобна търговия обаче почти липсва, тъй като Англия е в война с Испания в този период. Компанията започва да изкупува държавен дълг с парите, които получава от продажбата на акции. В замяна тя обещава колосални печалби от търговията с Южна Америка, като по този начин цените на акциите продължават да растат. Така държавата си печели време, а инвеститорите очакват своите бъдещи печалби. Всички вярват, че акциите ще вървят вечно нагоре и започват да влагат всичко, което имат, за да могат да купят акции. Продават имоти, влагат пари и наследство. В крайна сметка обаче реални печалби липсват. Спекулациите са това, което движи цената на акциите нагоре. През 1720 година пазарът се срива, балонът се спуква и хиляди остават разорени. Земите и градските имоти страдат пряко. Купувачите изчезват, а цените тръгват надолу. Това е класическо замръзване на пазара, което виждаме при всички финансови балони. Инвеститорите са от всякакъв ранг. Богати аристократи, банкери, дори и най-обикновени хора, които продават всичко, което имат, за да могат да купят акции. А вие как мислите? Кой е днешният Saltsy Bubble? Изкуственият интелект, криптовалутите, а защо не и недвижимите имоти? Очаквам да чуя вашето мнение в коментарите.